Здравейте! Радвам се отново да бъда с вас тази вечер в най-новият ми лайв. Първо да се представя. Казвам се Светлана Тодорова. Майстора съм в акашевите записи. Майстора практик съм по техники за емоционална свобода, кристалотерапия, по пренареждане на матрицата. Правя медитации, визуализации и комбинирам методите в своята практика. Правя индивидуални сесии, както и групови събития. Най-известните ми групови събития са събитието за женските травми, детокс ментален и емоционален, красива и чувствена жена и редица събития, в които представям възможностите на техниките за емоционална свобода, как да бъдат прилагани в различни сфери от нашия живот. Днес този лайв подготвих темата правя ли всичко, за да се впиша, за да ме оценят, за да ме харесат, за да ме повишат, за да ми повишат заплатата. Защото темата е много интересна и погледната от различни гледни точки води до различни резултати. Това, което съм забелязала, че много хора правят, както и аз съм го правила, когато ходех редовно на работа, беше, че взимах повече работа, отколкото мога да свърша. Гледах да се харесам, гледах да свърша повече, да се покажа. Разбира се, взимала съм си работа за извънработно време, взимала съм си работа в почивни и празнични дни, взимала съм си работа включително когато съм била болнична, когато децата ми бяха малки и боледуваха. Работила съм включително и нощем, докато съм била болнична. И това нещо, доколкото съм говорила и с други хора, също е масово разпространено и се прилага от много хора. Кажете ми, на вас случвало ли ви се такова нещо? Правите ли подобни неща? Говорете ми с едно да е достатъчно. Може да ми напишете също откъде ме гледате, за да знам това видео докъде достига. Напишете ми в коментарите едно да, ако на вас ви се случва да работите повече отколкото ви дават, да си взимате работа в извънработно време, да правите какво ли не, за да се впишете, за да ви забележат, да ви повишат. Отговорете ми, за да видя дали точната аудитория ме гледа днес. Много ми е интересно, защото много хора, с които съм работила, казват, че това е масова практика. Включително познавам хора, които си смениха работното място, защото с идеята новият работодател да не научава, че те правят такива неща, за да не им се налага да работят в събота и неделя. Виждам тук един коментар, Ирина Йорданова пише да. Добре. Значи все пак ме гледат точните хора. Този лайф явно е за вас. Доколкото знам, много хора се опитват да се впишат, правейки точно това. Да се покажат, за да ги видят, за да ги оценят. Напишете ми вие дали искате да ви оцени вашия работодател. Имате ли такива очаквания? Може би напишете с да. От село Стефан Стамболово. Чудесно! Какви са възможностите на интернет пространството? Достигаме включително до селата. Това е прекрасно. Искам да ви кажа, че не сте единствени. Ако това ви се случва и на вас и вие правите всякакви неща, за да се впишете, за да ви оценят, за да ви повишат заплатата, очаквате да ви повишат, очаквате инициативата да бъде направена от някой друг. А вие правите ли, правите какво ли не, за да ви видят. Едната новина, която имам за вас е, че не сте единствени. Това е масова практика. А другата новина, която имам за вас е, че най-често това е свързано с наши ограничаващи убеждения, с наши лични детски травми,
И също така с това, кой проектираме в работната среда около нас от нашето рождено семейство. Защото това е много често механизъм на детето, което иска да бъде видяно. Защото, когато сме били малки, са ни казвали много често, че ако направиш това, ти си добро дете. Ако направиш и това, и научиш и това, или свършиш и това задължение, ние ще те заведем еди къде си, т.е. ще те наградим, т.е. ще ти дадем оценка, ще ти кажем браво, ще ти стиснем ръката, ще те заведем на Луна парк, ще те запишем на лагер. Кажете ми дали при вас се е случвало така. Имало ли е такива ваши ситуации на други хора, тъй като Фейсбук си има много интересен алгоритъм на хора и затова винаги препоръчвам, ако смятате, че нещо е хубаво и е полезно и може да бъде полезно и на други хора, моля, споделите го на вашите стени, споделите го в някоя група, която прецените. Нека да достигне до повече хора, за да избегнем този алгоритъм на Фейсбук, който е за определен кръг хора. Винаги, когато има полезна информация, е хубаво тя да достигне до повече хора. Така че очаквам вашите коментари да ми кажете дали във вашето детство ви се е случвало такова нещо, дали вашите родители по този начин са ви оценявали, дали са ви поставили такива условия, дали така са ви поощрявали. Моите наблюдения от работата ми с мен и с моите клиенти са предимно такива. Така че отново искам да ви кажа, че ако и вие на вас ви се е случвало такова нещо, да знаете, че отново не сте единствени. Много деца са израснали по този начин. Деца, които в момента сме възрастни и които продължаваме да практикуваме това поведение и в нашето семейство, което сме създали сега с партньори, деца и също и с работата ни. По същия начин се опитваме да се впишеме и в наши приятелски групи или в други среди, в които също членуваме. Този механизъм просто се предава. Добрата новина е, че има техники, с които много лесно може да се достигне до подсъзнателните убеждения и вярвания, които ни блокират още от детските ни години и не само. Аз работя много с техниките за емоционална свобода, които изключително лесно и бързо се прилагат. Работи се изцяло с подсъзнанието, много нежни техники. Просто до момента аз не съм видял човек, на който да не му влияят и да не му въздействат, и човек, при който да няма резултат от използването на тези техники. А когато се комбинират заедно и с пренареждане на матрицата, в по-дълбокото медитативно състояние, могат да се отработват включително по-травмиращи спомени от нашето детство, включително и от миналите ни животи. Така че тези детски ограничения и убеждения, които имаме, можем много лесно да ги изтупаме. Казвам изтупаме, защото техниките за емоционална свобода работят с потупване по крайните точки на меридианите и изричането на напомнящи фрази. И много бързо и леко се изваждат спомени от подсъзнанието. Спомени в ситуации, в които нещо ни се е случило и част от нашата енергия е останала там, замръзнала. Или просто сме си създали убеждението, че ако аз не съм добро дете, няма да получа еди какво си. И след това убеждение как става, когато станем възрастни и отидем на работа. Ако аз не работя твърде много, ако не съм работохолик, ако не се показвам, ако не взимам купища работа, за да ме видят, няма да ме оценят, няма как да ме повишат, няма как да ми вдигнат заплатата, няма как да се впиша в колектива. Ето как едно детско убеждение от начина, по който сме израснали, след това прераства в нещо много голямо, което ни пречи да направим някаква промяна в нашия живот.
След като коментирахме това, искам да попитам, забелязвате ли го за себе си това нещо? И искате ли да излезете от тази ситуация? Може би сте работили, може би от съвсем отскоро го забелязвате или може би сега го осъзнавате, докато ви говоря. Аз не знам. В крайна сметка, след като правите по този начин нещата, искало ли ви се поне веднъж да ги направите по различен начин? Искало ли ви се да не ви се налага да работите толкова много, за да ви оценят? Искало ли ви се да не се налага да взимате работа в почивните дни? Да не ви се налага да работите в извънработно време? Искало ли ви се да ви повишат заплатата? И предприели ли сте някакви стъпки за това? Може да ми отговорите с да, искало ми се и да, предприемала съм някакви стъпки или не, не съм предприемала. Или не, не ми се е искало. Моля ви, отговорете ми, за да знам как по-нататък, как ще е полезно да продължа този лайв. Преди да ви кажа още нещо интересно. Много обичам, когато има коментари, защото може да се разгърне повече информацията, която мога да споделя в лайв. Така че винаги е хубаво, когато има коментари. И съм много благодарна, когато хората коментират. И също така много благодаря на всеки, който е отделил от времето си, за да бъде в момента с мен в този лайв. Защото знам колко е ценно времето. Отново до там стигаме. Това, което до сега говорих, че взимаме допълнителна работа, работим в извънработно време, работиме в почивни и празнични дни, работиме включително нощем понякога. Това всичкото е свързано с време. И това ни отнема от времето за нас, от времето за нашите партньори, от времето с нашето семейство, от времето за нашето развитие. Така ли е при вас? Отговорете ми. Всичко това, което правя, за да се впиша в работата или в определена група, отнема ли от вашето лично време за вашето развитие? Изчаквам само да видя дали ще имам някакъв коментар. Нямам коментар. Добре, продължавам нататък. Това, което казах преди малко, че това са модели от нашето детство и много, много лесно да бъдат трансформирани тези убеждения, които имаме. Това убеждение, че ако не съм добра и не си изпълна задачата, няма да ме заведат на Луна парк или няма да ми повишат заплатата, то е едно и също без значение, когато сме в детството и когато сме възрастни, ако не работим върху него. Много лесно тези убеждения могат да се трансформират. Убежденията могат да са и по-различни от това, но това е едно от най-честите убеждения. Има също още така много. Всеки човек може да има различни случки и ситуации, в които подсъзнанието му да е изградило определени убеждения и ограничаващи вярвания, които след това му пречат в живота. Когато започнем да работим над тези ограничаващи вярвания, да ги изваждаме от подсъзнанието, и да виждаме, че те са от нашето детство, от определени травматични ситуации, когато излекуваме травматичната ситуация, тогава животът ни започва да се променя. Тогава започваме да имаме повече сила и смелост и кураж и воля да предприемем действия, да се заявим, да спрем да взимаме допълнителна работа, да спрем да сме работохолици, да предприемем действия, да си поискаме сами повишение или сами да си поискаме повишаване на заплатата или повишение на длъжността, което върви с обикновено с повишаване на заплатата. Или предприемаме действия да напуснем работа и да
отворим наш собствен бизнес или да отидем на друга работа. Просто винаги, когато имаме ограничаващи убеждения, а ние имаме купища ограничаващи убеждения, защото просто подсъзнанието така работи. Да, когато работим на тези ограничаващи убеждения и вярвания, ние започваме да израстваме в нашето личностно развитие, започваме да ставаме по-зрели. Детето в нас започва да отработва своите травми. Вече не сме толкова свързани с нашите подсъзнателни ограничаващи вярвания, които като деца сме придобили. Защото, както казах одеве, това, което очакваме от нашите шефове, е всъщност нещото, което сме очаквали като деца от нашите родители. Тоест, ние проектираме нашите родители в нашите ръководители в работата. Проектираме ги също така и в нашия колектив от приятели, когато сме в някаква общност. И обикновено това е начинът, по който се опитваме да се впишем. Когато започнем да се освобождаваме от ограничаващите вярвания и убеждения, не ни се налага вече да правим всички тези опити, които сме правили, да ни оценят. Защото разбираме, че когато сме пораснали, можем и трябва сами да се оценим. Детето има нужда да бъде оценено от авторитет, от неговия родител, от неговия учител. Когато ние сме на работа, в работна среда, това означава, че ние вече не сме дете. Ние сме зрял човек. Зрелият човек много добре разбира своите възможности, познава своите качества, знае своите умения, знае какви опитности има, какво е придобил, знае как може да оцени сам каква стойност носи на предприятието, на фирмата, на кооперацията, на работодателя, с който работи. И когато сме в зрялата си част, т.е. отработили сме ограничаващите убеждения, които ни пречат, а те много често са цял коктейл, не е просто едно, тогава изстъпиме в силата си на зрели хора, тогава няма нужда изобщо да се преработваме, няма нужда да чакаме някой да ни оцени, защото разбираме, че всъщност нашия работодател не е наш родител. Ние сме зрял човек и ако не ни харесва мястото, ако не ни харесва работата, ако не ни харесва работното време, ако не ни харесва заплащането, ако не ни харесват колегите, ако имаме конфликти на работното място, ако средата там ни е дискомфортна, ние можем като зрели хора да предприемем действие. Да предприемем действие или да си поискаме увеличение на заплатата, или да напуснем и да си отворим собствена дейност, или да си сменим работата, да потърсим място, където ще се чувстваме по-комфортно. Можем да предприемем всичките тези действия, когато влезем в силата си и отработим тези ограничаващи убеждения. Напишете ми дали вие предприемате такива действия. Дали можете сами да се оцените. Напишете ми също дали се сещате в момента, докато говоря, какви може да са вашите ограничаващи убеждения или вярвания, които ви карат да се преработвате и да се опитвате да правите какво ли не, за да се впишете и да ви оценят и всичко останало, което правите. Ако в процеса на този разговор сте успели да осъзнаете нещо в себе си, може да ми го напишете, може да е полезно и на останалите, които ще гледат след това видео. Очаквам вашите коментари. Много ми е полезно, когато има коментари, за да може да разгърнем разговора. Въпреки, че вие отговаряте пасивно чрез коментари, но все пак може да се получи някакъв диалог, макар и по този начин. И затова винаги ми е много полезно, ако ми отговаряте. Много се радвам. Или нека да ви питам другото.
Страх ли ви е да си поискате повишение на заплатата? Страх ли ви е да откажете допълнителна работа? Страх ли ви е да предприемете действия да напуснете? Страх ли ви е да започнете нова дейност? Виждам, има коментар. Ирина пише: години наред съм работила на две места, второто е частен бизнес. Сега съм роб на собствения ни бизнес. Благодаря ти за този коментар, Ирина. Това е същото нещо, за което говоря. Сега пишеш, че си роб на собствения си бизнес. Тук отново забелязвам точно този същия механизъм, тъй като ти си работодател, ти работиш все повече и повече, защото вероятно някъде в теб може да има убеждение свързано с това и другия момент, за който исках да говоря. Че ние сме учени, че работа се постига с много труд. Много често има такива ограничаващи убеждения и вярвания, които са ни наложени директно от нашата родова линия. От нашите родители, баби и дядовци, от колектива, в който сме израснали, че пари се изкарват с тежък труд, трябва много да се работи. Както има едно убеждение, което доста често го чувам, когато си самоосигуряваш се на свободна практика, работното ти време е 24 часа в денонощието. Това познато ли ви е? Това също са ограничаващи убеждения и те са изключително мощни. Имайки тези ограничаващи убеждения, ние привличаме към себе си точно това. Едно от събитията, които правя, е тест в помощ на бизнеса, което е точно към такива неща насочено, за да може да се види какво широко приложение имат техниките за емоционална свобода, за отработване точно на ограничаващи убеждения в бизнеса, в предприемачеството, точно в тази среда, защо ми е трудно да привличам клиенти, защо всички приходи, които имам, отиват като разходи и всякакви други убеждения, просто те са много. Това, че постоянно трябва да се работи, че вече съвсем нямаш почивен ден, като си със собствен бизнес и всякакви други убеждения. Има начин всички тези убеждения да бъдат отработени и когато ние ги отработим и вътре в нас се смени този модел, тогава ние започваме да привличаме различни неща около себе си. Познавам хора, които работят не повече от час-два на ден и имат уникални доходи. Как го постигат? С много личностно развитие. И има и други, които работят доста повече часове и отново имат уникални доходи, но не работят 24 часа в денонощието. Защо? Защото са си отработили подсъзнателните модели, ограничаващи вярвания, които им пречат. Също така имаме супер много блокажи по отношение на парите. Пари при пари отиват, пари се изкарват с тежък труд и всякакви такива, които отново ни пречат, дори когато сме напуснали работа и сме се взели със собствен бизнес. Работата върху тези ограничаващи убеждения и отработването им помага вътре в нас да се смени нещото, което привличаме. И тогава започва да се сменя и в материален план около нас. Изключително много препоръчвам техниките за емоционална свобода. Много лесно се използват, изключително мощни са, когато се комбинират с пренареждане на матрицата, а аз ги комбинирам също и с акашовите записи, се получават много добри резултати. Има, разбира се, ограничаващи вярвания и убеждения, които могат с една сесия да се, така да кажа, да се изчистят от нас и да се смени вътрешната ни картина и представа. Има обаче и
серия от ограничаващи убеждения, когато трябва да се работи доста по-задълбочено, за да може да се постигне по-ефективен резултат. Защото обикновено, за да ни се случи нещо по-различно, много по-голям кръг от убеждения, ограничаващи убеждения, трябва да преработим в себе си, за да може вътрешната ни картина да се смени и да може тогава да привлечем и нещата отвън да се случват по различен начин. Това, което също искам да споделя, е събитието, което правя детокс ментален и емоционален. То също има едно от най-любимите събития, които правя. Има голям интерес. В него работиме точно по същия начин с менталните и емоционалните ни ограничаващи убеждения и вярвания. Работим в група и се случват трансформации още по време на събитието. Събитието го провеждам и на живо в София, и онлайн едновременно. А също така винаги може да се свържете с мен, ако ви е интересна темата и искате да работите по вашето личностно развитие, за да си подобрите живота. Винаги може да се свържете с мен за индивидуална консултация. В началото на видеото съм оставила линк към моята Facebook група, където може да намерите моите координати и да се свържете с мен. Утре имам такова събитие, детокс ментален и емоционален. Все още може да ми пишете и да участвате, ако имате желание. Оставила съм също координати към YouTube канала, където може да се запознаете с мои безплатни практики и да ги изпробвате. Безплатните практики, които са в YouTube канала ми, са комбинация от медитация, комбинация между медитация и техники за емоционална свобода. Работени са по конкретни теми, от различни Facebook групи са събирани. Винаги може да си включите някоя безплатна практика, да се запознаете с моята работа, поне тази, която съм водила безплатно в интернет пространството, за да видите дали ви пасва, дали ви е полезно и да се запознаете с нещата, които аз правя, поне в някаква малка част. Защото това, което може да се сподели, да се направи в онлайн предаване в интернет пространството и това, което може да се направи в група на живо или в индивидуална практика, е много различно. Най-задълбочена е работата, разбира се, когато дойдете за индивидуална консултация, защото тогава абсолютно всичко е съсредоточено върху вас, изцяло върху вашите ограничаващи вярвания, изцяло към конкретния момент, в директна комуникация. Индивидуалните консултации също ги провеждам на живо и онлайн. И тогава много, много се работи в дълбочина и се стига до големи трансформации. Също така те работят и след това. Трансформацията продължава и след това. И се разгръща във времето. Искам да попитам дали имате нещо да споделите след всичко, което казах. Дали имате някакви въпроси към мен по темата. Ще изчакам също вашите коментари. Това, което е най-важното, е, че каквото и да ви се е случвало, както и да ви се е случвало, има начин да промените вътре в себе си много ограничаващи вярвания и убеждения, да освободите много замръзнала енергия, която ви е нужна за вашия живот, да предприемете действия, за да може да, така променяйки себе си, всъщност да промените вашия живот. Понякога има нещо, има теми, по които се случват нещата по-бързо и лесно, има теми, които са много дълбоки в живота на всеки един човек и по които се налага да се работи повече от един път, даже повече от няколко пъти в продължение на по-малки или по-големи интервали от време, защото в живота на всеки от нас са се случвали всякакви травматични събития и травмиращи ситуации. И всички ние имаме огромни колекции от травматични спомени и ограничаващи убеждения.
Но хубавата новина е, че в днешно време има техники и практики, с които можем да работим и много ефективно да се случват нещата с съответното темпо за всеки човек в съответната сфера. Изчаквам отново да видя дали има някакви коментари и въпроси към мене. И докато изчаквам, да кажа отново, добрата новина е, че не е нужно винаги да продължавате, да се опитвате, да се впишете. Може би това просто не е вашата среда. Не е нужно да продължавате да се преработвате. Можете да работите върху себе си и да предприемете различни действия и стъпки, за да може да ви се случват нещата по различен начин. Много благодаря на всички, които бяха в този лайв с мен и ме гледаха. Благодаря на Ирина за коментарите. Тя беше така най-оживена с коментирането. Много ти благодаря за твоите коментари. Надявам се, че ще споделите видеото, ако ви е било полезно, или ще го препоръчате на някой. Тъй като нямам повече коментари, поне не виждам, може да оставяте коментари и след като приключа това видео, ако има такива, ще отговоря на тях. Така че благодаря ви за участието и че бяхте заедно с мен, и до нови срещи!